8 октомври, понеделник, начало на седмицата. Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Аз съм Кирил Аспърхов, а вие с Минути за култура на телевизия Черно море. От Варна до Петрич и от Петрич до Варна, колко ми е хубаво, че ще бъдем заедно. Заедно в следващите минути, направо от студиото, ще ви принеса в ателието на един баща, който тайно отглеждал сина си и в един момент двамата стартират в една обща изложба, която се казва От ателието и е в музей Георги Велчев. Бащата съм го интервюирал много пъти. Казва се Цанко Цанков. Едно от значимите имена в живописта на България. По обясними причини. Роден в София, какво ли не е правил. Дори със сценография се занимавал с дълбок печат, рисунка, живопис, какво ли не. Изумителен, изящен, много готин. Не е реклама. Но в един момент се появява с едно друго име. Борис Цанков. Брей. Знам, че ще имат изложба. Допускам, че може да има съвпадение на имена, но не е никакво съвпадение. Баща и син в една изложба. С усмивка, добър ден. Бориславе, сигурно се притесняваш, че ще разпитвам или не се притесняваш? Не, нямам притеснение. Възраст? 18 години. Зодия? Риби. Ученик или студент? Ученик. Кой курс? Клас? 12 клас. Къде? В руското училище. Руското училище? Да. Той има ли име? Александър Пушкин. Така, ако трябва да бъдеш пределно откровен, заради баща си ли продължаваш да рисуваш? Той ли те е подкукуресал? Или гледайки как той рисува и какви успехи има, си казваш, що мога да не продължа неговия занаят? Да, до някъде всичко вкъщи, насякъде има изкуство, картини и като гледам постиженията на баща ми, аз... Дори каква възраст се усети и посегна за първи път. Защото обикновено всяко дете рисува, прави си там разни запалници, даже и по стената ще яде и бой отгоре на всичкото. Ами като малък още почнах да... Колко малък? Ами имам работа още от колко? 4 годишен. 4 годишно, тогава рисуваш? 5-4 годишен, да имам... Аз сега да почна бащата. Така, Цанко, ти успя ли да откриеш на тази възраст, че наистина в сина ти има някаква заложба на художник? Че усеща фигурите, усеща и мусят към цвета? Да, да, още от малък. Както той каза, аз му пазя неща от 3-4 годишен. Сядаше на статива и рисуваше. Давах му хартия, акрилни боя, акварели и рисуваше. И видях, че има много силно цветово усещане. И с лекота правише неща, които даже сега мога да кажа, тогава го гледах като малък, съм се учил от него. Ти от него, не то от тебе. Ами да, на тази непосредственост, първичност и приедно е казал, сега ще нарисувам една чайка, взема четката, завърта и става чайка, което, нали, за възрастен човек, изграден автор е доста трудно. Не ли употребява с боите ти, с картоните? Не ти ли повреждал някои от картините и докато се усети един шамар го настигне? Не, шамар и не е имал в никакъв случай. Напротив, даже ме завършвал картините. Бях се мъчил, спомням си един такъв случай в една картина с фигуративна. Рисуваме и така съм е остал на статива и след около един час се връщам да работя. Гледам, че той взел един молив и във ъгъла направил едни дръскотини. И в което, като я погледна, видях, че всъщност той е завършил композицията и повече няма нужда от работа. Т.е. ми беше решил картината. И така я запазих. И така и в изложби участвал и даже са продали накрая. А как се роди идеята едновременно? Есента ли ви провокира? Синът ли е виновен за тази сбирка? Ами до някъде предложението дойде от Боян Боев, уредника на музея Георги Велчев, още към разгара на лятото. И в процеса така, на озряване на работа, аз работя картини и той в ателието заедно работим и в един момент му предложих да направим двамата изложба на Боян Боев. И той прие идеята. Тъй като видях, че Борис е направил много хубави няколко неща, избрахме две. Еснен полъх едно, че еснен полъх две. Днес ли ги нарисува тези картини? Природата ли те провокира? Или някое влюбено чувство, някое разминаване с някоя мацка и извик на тези чувства, хоп, четката рисува сама? Как отговаряш?
експериментирах с различни техники в ателието, така просто вземаш платно и почваш да навърляш боите там и... От натурно ли рисуваш или спомена събужда контурите и така нанасяш върху бели лист? Ми, те са абстрактни работи, не съм рисувал от натура. Оставих, нали, боите и там инструментите да ме волят. И каквото се получи оттам нататък, вече виждам какво е на платното и доразвивам идеята и давам им. Успя ли да провокираш себе си, като рисуваш не само пейзажи, а и натюрморти, и голи женски тела, и море, което много трудно се рисува? Опита ли от всичко? Ами аз от миналата година рисувам и, нали, понеже бях забравил горе-долу как бях. Един период не бях рисувал дълго време, да се занимавах със спорт, но като се върнах и трябваше и от основите да почва с рисуване, геометрични тела и композиции, такива рисуване на фигура от натура. Но за пейзажи не съм имал още време, но със сигурност ще му дойде времето на тях. Добре, ако се опиташ в следващите минути да забравиш се Цанко Цанков, който е до тебе ти и баща, е просто един художник, който ти си следял през годините. Не си пропускал нито на негова изложба и трябва да говори за него като творец. Ти, като зрител, като човек, на който не му е чуждо усета да рисува. Как ще приличиш Цанко Цанков като художник? Изящен ли е? Точен ли е? Провокативен ли е? Асоциативен ли е? Модерен ли е? Има от всичко по много, бих казал. Освен, че е провокативен, има много дълбоки скрити замисли в неговите творби. И всяка една от тях има своя собствен живот. И най-главното е, че всяка една работа е естествено различна и няма повторения. Няма повторение. Но си носи философията на натрупания живот и този професионализъм, който има в рисунък. Признаваш ли, че е некоронован цар на боите и че прави невероятни хармонии от цветове? Да, естествено, няма. Картините му винаги грават. Да. И като цвят, и като форма. Да. Сами аз се учил от тях и... Ех, това каза един обикновен от улицата, който е гледал картините на Цанко Цанков. А какво ще каже Цанко Цанков за една млада надежда? Ама забравяйки, че от негото съм селе. Че от тази круша, която не е паднала по-далеч от дървото. Да, ми... Защото ти признай, че си се учил от него. Така, но... Мисля, че това е силно казано. Той може да те провокира с тази наивност. Но именно, как го получаваш ти като творец? Както казах, още от малък видях, че има дарба. Забори това, което си ми казал. Да, към цветовете. Един художник говори за друг художник. Освободен от родствената връзка. Ами, тези неща, които са двете в изложбата, живописни, с маслена живопис, точно това при тях ми харесва, че са постигнати експресивност на цвета, хубави съчетания, много асоциативни са, изключително. От една страна са абстрактни, в същото време можеш да видиш конкретни фигури. Примерно в едната виждаш една ябълка загатната, в другата виждаш една риба, но може и да не е риба. И в същото време с всичко това носят едно есенно настроение, което и така подсказва самото заглавие на работите. И аз би казал, че той просто започва от старта му в живописта, нали, от едно ниво, което не е нулата, ми бих казал по-високо. Някакси стъпва на моите рамене. Малко или много, той е отрасъл с това изкуство. Несъзнателно се навлизал в него като дете, след това почва да осъзнава и
това или, така или иначе, това си дава една насока и едно чувство и едно развитие. Борис, логичен въпрос. Последна година. Ще ги стърколи много лесно. Започнахте първи срок, зимна ваканция, пролетна и айде годината е изтекла. Накъде? България или в чужбина? Художествена академия тук или в чужбина? Какво решаваш? Или още не си решил? Решил съм го. Смятам да кандидатствам в София, в Националната художествена академия с сценография. Сценография? Да. Ако не те приемат? Няма такъв вариант. Няма такъв вариант. Поне за мен, поне за мен това е... Всеки втори на твоя възраст, още от сега си приготвил куфарите за чужбина. Без значение коя част на Европа, някой още по-смел от татък океана. Не зря ли подобни идеи за тебе? Ами не. За мен България е достатъчно да... Това, което искаш да правиш, може и тук да го постигнеш, без да харчиш такива финансови средства и за... и в чужбина. Тук ги има преподавателите, и... които са качествени и може да се научиш на много неща от тях. Добре, на тази възраст, успя ли да познаеш честно спечелените от твоя труд пари? Бъдат от нарисуване картини или ако си продавал някъде нещо и си работил някъде на часове. Познат ли са ти тези пари? Честно спечелени? Или още не? Не, още пари не съм работил. Си работил? Сега се занимавам с готва се за изпити. Успали си да продадеш твоя картина? Ами мисля, че да, бях по-малък и... И това са честно спечелени пари. Да, не знам на колко години бях точно, но мисля, че бях продал една картина. 9 годиш. Да. Цанко, не знам как се разделиш ти с картините, но когато бях последния път в ателието на Никола Манев, светла му памет, направи впечатление, че всичките картини са обърнати с гърба. И аз не думях към защо ги крия, искам да ги разгледам и го попитах, защо така държиш картините. И той ми каза, така по-лесно се разделям с тях. Ако ги виждам всеки ден, те стават част от мен, от мен и няма да мога да ги продам, няма да мога да ги да се освободя от тях. А така не знам как, коя е и си заминава. Ти обръщаш ли твоите картини или как се разделя с тях? Как? Нормално. Смисъл, че има неща, които са закачени, където живея и така свикнах с тях и сега, ако ме питат, трудно би се разделил с тях, защото са част от целия интериор. Но поне се прекалено много имам така наредени на Стив, както се казва, подредени. И даже някой път ги тегля да си разглеждам. Някой съм ги забравил кой как изглежда. И в един момент, като са толкова много, има една лекота при разделянето, че се освобождава място за нови неща, за нови творчески идеи. Малко става като... задръстения компютър вече, като имаш прекалено много в малце картини, по-бавно работиш, по-бавно превключваш, а така като се раздели с някое, като че ли се отваля пространство за нови творчески така направления, посоки. Добре, Борис, няма опит в тази посока, затова го питам. Ти как се раздели с твоите картини? Рисуваш ги, но някой ти измрънка. Някой момиче, някой приятел и ти от кумова срама решаваш да подариш. Лесно ли го правиш това или не? Аз нямам чак толкова много картини за сега и не мога да кажа точно как се разделям, но съм съгласен, че един момент, когато се натрупат нещата, по-лесно се освобождаваш от тях и ще видим как е. Аз още нямам толкова много картини да кажа как е. След тази изложба, какво предстои на Цанко? Почивка ли? Защото това е между лято и сента. Идва зимата, идва и пролета. Притом имаш над 33 самостоятелни изложби. Или са повече вече? Повече са. Но... И друг път сте ме питали какво представи. И друг път сте ме питали какво представи след всяка изложба и винаги... И ще си как ще знам. Времето ще покаже и нямам...
Идея просто рисувам и натрупват се неща и когато се натрупат достатъчно, вече се оформя посоката, темата и вече как ще бъде реализирана. Един много неприятен въпрос. Обикновено всеки художник твърди, че това е самостоятелно занимание и в повечето случаи не допуска никой в ателието си, докато рисува. И когато трябва да прекъсне, той покрива и тогава вижда от ателието. Никой да не вижда докъде е стигнал. А доколкото разбирам, вие двамата работите в едно и също ателие. По едно и също време ли работите? Или гръб с гръб ли? Как делите това пространство? Много ми е любопитно. Има достатъчно място. Ти? Моля? Има достатъчно място. Има достатъчно място, да. А то не ти ли пречи? Не, не ми пречи. Аз съм свикнал от него още с... като малък. Така че не е за пръв път. Това е с... Това е много странно. Позволявате ли трети човек да има такъв случай в ателието и да ви гледа как рисувате двамата? По едно също време ли рисувате? Не съвпадат неща, тъй като има моменти, когато сме заедно. Сега той е ученик, е спортист, има си своя режим, аз работя, но кога дойде да работя, аз също работя, показвам му неща, така че е хубаво двамата да работим, тъй като когато работим двамата, аз съм в състояние да му покажа определени неща, техника, технология, да се поговорим. Само на думи или с четка? Зависи от задачите, които са. Имам случаи, когато имаме модели, нали, тогава му показвам конкретни неща. Друг път само с думи, говорим се, обяснявам, вижда той аз как правя той. Нали, на... Имало ли дни, в които му казваш, днес няма да работиш в ателието, искам да съм сам, ти? Не, не имам. Не. А ти поставил ли си му тези условия? Татко, днеска не искам да ме гледаш, рисувам сам. А, не, то процесът е по-хубав, когато по-пълноценен, когато сме двамата заедно рисуваме. Когато те видях пред студиото на телевизия Черно море и те видях какъв изполин си, най-малкото допуска, че си художник. Белязан си от спорта или спорта те е белязал? Какъв спорт упражняваш? Водна топка тренирам. Водна топка? Да. От малък ли свикна с водата? Да, още от най-ранна възраст се научих да плувам. Тренирах плуване 7 години и след това реших да сменя и се прехвърлих водна топка. Съм доволен. Водната топка е един от най-хубавите спортове във Варна. Да. И повечето от отборите или са шампиони, или са вице-шампиони. Ти от кои си? Еми, за сега съм от вице-шампионите, но съм сигурен, че тая година ще станем първи. Нямаш време да се отказваш, нали? За сега не. Ще видим в София, като отида, как ще... Но за сега е тренирам. Е, там има бусейни. Сега да намираш време. Да. Плува ли си някого, Цанко? Ти родени в София, пък избрал Варна за битие. Плувал съм, да. И аз като него бях също шампион по плуване и после водна топка, ватерполис. Ех, тази круша, дето не е паднала по-далеч от дървото. Така че, той е едно много по-добро копие мое, подобрено, апгрейдвано, с по-добри резултати и качества, както спорта и може би и в живописта виждам, че с... Защото сега много... всичко е по-динамично. Аз пък искам да доживея мига, в който картината ще бъде подписана от Цанко и Борис Цанкови. Двамата рисувате една картина. Представяш ли си го, Цанко? Напълно е възможност, защото си го представям, тъй като сме от едно ателие, така че... Да, веднага ви пускам творческа задача. Да. Картината е разделена на две. Едната половина е водата, другата е сушата. Ако е така картината, ти какво ще предпочитеш да рисуваш? Сушата или водата? Водата. Водата? Аз бях повече сигурен, че бащата ще нарисува плуваш, защото имаш такива картини великолепни, а той да рисува брега. Ето предизвикателство, направете го. Една картина с два сюжета. Морски и земен. Ще бъде великолепно. Много ви благодаря за тези откровения. Сигурно още много неща ще се питаме, но след успешната ми изложба в Георги Велчев, желая още успехи. Умната. Една риба винаги знае как да плува, но знае как да се измъква, знае как да мълчи. Но поема отговорности
И каквото обещаеш, изпълнявай го. Имаш добър учител и се учи от него. А ти се разучиш от него. Ти си го каза още в началото, което не очаквах, че е така. Благодаря ви. Сърдечни ръце от мен. Благодаря ви. Благодаря ви. Уважаеми телевизионни зрители, за първи път ми се случи да разговарям с баща и син художници. Може би има и други, но аз не знам, не ми са се обаждали. С това с удоволствие ви представих Цанко Цанков и сина му Борис Цанков, абитуриент. От ателието. Това бяха картините, които видяхте по време на нашия разговор. Благодаря ви, че бяхме заедно. Успешна и неповторима октомврийска седмица.